Много тъпо. Тогава така почвам да запазвам на по два пъти. Дори без Хелга би трябвало да мога да получу към няколко от тях, понеже те не са толкова силни. Не. Това не е хуманно. Просто е абсурдно нехуманно това, което се случи. Тия стратегии повече няма да ги пробвам. По-скоро няма да прибързвам с глупостите. Грунхилда е много бавна. Изведнъж от стрела стана изключително бавна. Се надявам да успеят да влезат в прохода. Качете, качете поне да знам за какво е била цялата тази простотия. Тия не са си изключително силни. Тук ако някой успее да падне по някакво чудо, Грунхилда е тая, която бият. Естествено, старата школа ще им покаже ненормална стратегия. Нехуманна и нереална. Примерно. Би трябвало да разчитам изцяло на удари, които влизат, но има случаите, какви глупости говоря. Имам пред изцяло на странична тактика. Имам пред всички нападат Анастасия. Няма да се впускам в мелето. Нападат и Грунхилда. Ще бягам с двете. Е така, около тях. Да не могат да ме обграждат. Другите какво могат да закачат отстрани. Файда си. Става просто доволно закачат. Трябва да си пробвам старата школа, да не си убивам Хелга идиотската. Не съм сигурен дали нямаше някаква схема за съживяване, вече е късно със сигурност. Хелга е само един разложен труп. Само една турбичка е останала от Хилга. Всичките му усилия да й качвам левел и такива глупости, да облека всичко на пух и прах. Аз съм потресен. И начина, по който трябва да печеля битката, не е по-различен отколко друг път. Но аз реших да се правя на герой, да мислят стратегически глупости. И останах без Хилга. Всъщност, ако отровя, виж това, ще стане. Аз си помислих, че нашите закачиха някого. Да, ама не. Оу! Някоя друга бухалка отнесе и Грунхилда. Те са изключително бързи, трудно е да им вкараш каквито и да било щети.
Не умирай. Мисля, че сега е момента да пробвам лечителството на Анастасия. Дам. Сигурно поотнесаха. Още един умря. Идеално. След малко ще накара мога да налекува. И пак ще им изкоча. Грунхилда, между другото. Йога не е в цветущо състояние. И тя горката трябва да бяга. Свалете поне още един двама е така за кураж. Да мога да ви изкоча адекватно. Става въпрос, битката сигурно има по-равна бройка, но реалното качество на войските е просто много различно. Единствените, които могат реално да направят нещо, са даже не толкова и Грунхилда, по-скоро Лучеслав, а Теодора в една добра степен, Грунхилда в средна. Те са на по 97 кръв. Така с бавното няма да е работа. Добре. Семе запазвам. Пердашът Олга и Грунхилда. Това не е фатално. Те са относително слабички. И могат да си позволят да бягат. Войника на владетеля иска да закачи Анастасия. Аре, пробваме. Не точно. Има някакви войници на водителя, които са наточени. Има някой на 15 от тях. Ако успея да го накликам. Никой няма да го атакува по този начин. Теодора. Да видим. Кой точно е на 15? Той ми се струва, че е бавничък. Да. Теодора, може би беше оферта да ги бича отдалече със стрели. Охо-хо-хо, още един умря. Дали не е време да изпробвам лекуването на Анастасия? Да, хайде, атака. Повалете ги.
Я виж какъв войник на водителя, идиот. Виж, по оферта че иска да бяга с един герой. Охухо. Охухо. Защо налетя право на тях? Не съм убеден още. Може би никога няма да се убедя. Остава ми само един войник на владетеля, който е на 79. Падна от нечи смъртоносен удар. Запазвам. Да видим сега. Военния лагер на владетеля как може да ми послужи. Влизам, че тия тук са доста силнички. Изяслав. Не обичам неканени гости, но за теб ще направя изключение. Кажи какво искаш. Наоколо са разпилени части на някаква грозна машина. Единственото грозно нещо в двора си ти и тъй като държа на хармонията в всяко едно отношение, моите войни ще те изхвърлят. О, лошо. Нека го похвалим. То май прави катапулт всъщност. Похвалете го, момчето, бе. Опа. Чак толкова мъжката не го хвалете с този буздуган, защото ще изпада леко. Така. Правенето на броните е най-долната степен на майсторство. Аз имам най-високата степен в момента, работя върху огромни стенобойни машини и стрелкови съоръжения. За катапулти и мангонели ли говориш? Виждам, че за теб няма тайни по отношение на изкуството на войната. Наистина, в момента работя върху един от най-големите катапулти в света. Не е чак толкова голям. Преди един ден успях да разчита древните скици на велик гръцки занаятчия. Ето ги и тях. Военачалникът, който се здобие с този катапулт, ще се превърне в най-мощният човек на дървозем. Владетелят на дървозем е най-мощният господар в тези земи. Той ще бъде непобедим с моя катапулт. Ти не ще помогнеш на владетеля, ще унищожа твоите скици преди охраната да има такова горкия дявол, искрено се съжалявам. Едва ли ще се видим отново с Богом. Чакай, чакай, не те разбирам. Що ме съжаляваш? Бързам, чакаме една работа, която ще ми донесе 300 жълтици. Ако продължа да си губя времето с теб, ще пропиля шанса си. Така. Ще те компенсирам. Ето ти 300 жълтици. Сега ми кажи какво имаш преди. Добре, ще ти обясня. Времето ти изтича. Глупости, защо ще умирам? Наистина ли мислиш, че владетеля ще остави човек като теб, който може да строи толкова мощни военни машини жив? Откъде може да е сигурен, че няма построи същите и за неговите врагове? Това е вярно, трябваше да се усетя по-рано. Трябва да има някакво решение на проблема. Не искам да умирам, моля те, кажи ми какво да правя. Дай ми скиците на този гигантски катапулт и напусни дървозем. Аха, най-накрая те пипнах. Ти си гаден шпионин, който се мъчи така тайн тем приготвя да умреш. О, сега трябва пак да провеждам разговора. Може би има вероятност да стигна до по-добър край, но нека все пак вдигна уменията си. Интелекта ми е достатъчно, според мен. Ерудиция, така нататък. Водачеството ще си го вдигна колкото мога. Пък да има, да мога да водя по-големи групи. За сега това е което ми трябва. Мисля, че все пак Сигмар мога да го взема някак.